От кога сме гангстери? В първи клас пререждах всички на опашката за обяда, така че... Today I woke up with my drinker, she rich as a beetle. For my teachers that said I won't make it here, I spent a day with you, make a year. I had to drop this to make it clear that I got it lot like Jamaican here. All these shoppers popping, niggas wild and violence. Why we even gotta take it here? Аз съм Свей, съм номиниран за... Гангстер. Ние сме Гетофи и Генчев и сме номинирани за Мърда Бейб. Нали така беше, да? Това беше. Тя Мария Кова е номинирана за Бизнес дама. Аз съм Емил и съм номиниран просто, защото съм бълък. Не. Естествено. Заслужаваме ли? Според мен я заслужаваме. Бате, кой да я заслужава? Кой боли да я заслужава? Аре, моля те. Абсолютно. Естествено, че имаме шанс срещу човек, който се снима гол. Еми, нямам шанс срещу кой, бе. Никой няма шанс срещу нея. Срещу Мария? Викат ни ариелите. Знаеш ли що? Ариелите викам. Защото парем всеки кинти, бате. Све. Чичо Наско. С нищо. С круасаните. Те хората знаят. Бате, добри футболисти сме като за начало. Второ... Не знам, мен май всички ме мразят. Така съм чувал. С какво съм известен? Ами, аз снимах фашинга и съм 0-1. С участие в Национални олимпиади е допринасене за общата позитивна атмосфера в нашето прекрасно училище. И пите куките да се опазите, това е най-добрата дата. Топ кноп ще обажа. Ние слушаме само Филип Киркоров и Крокотил Гена. Няма проблеми, всичко окей. Само кеш. Последвайте Курков в Инстаграм, за да не ви последва той вас. О, ягода. С ванилия. Има. Ти ли ще ми кажеш какви круасани има, какви няма, бе? Има и портокал, бате, и кокос.